но това не им пречи 10 милиарда дълг. В момента дигат тавана на 10 милиарда дълг. Какво ги правят те? Милиарди, ама айде, църква, не ме коментираме. Ще го реставрираме, като реставрираме държавата на ново. Това професор Балтов, знаеш? Като всеки Пирогов, понеже да не кажат, че само църкви и манастири, защото и джамии помагаме, и католическите храма помагат, ама... Той лекува телата. Пирогов беше в окаяно състояние. Пирогов. Ай, който го пита, знае Пирогов. И като почнахме отделение по отделение, след това искаха да имат операционни по-хубави от ВМА. Този много късно получи. След това и централната сграда и стана приказна болна. Вчера прочетох някакъв 16 милиона дълг. 16 милиона дълг. Абе, тези дългове ще ги плащате, тези деца, бе. Спрете се, бе. Дълг след дълг. Дълг след дълг.